Големият проблем не е егото. Големият проблем е, когато то започне да управлява живота ти. Когато егото говори, ти не слушаш. Чакаш реда си, за да отговориш. Ти не търсиш решения, търсиш да победиш. Ти не се извиняваш, защото това ти изглежда като слабост. И започваш да живееш така, сякаш непрекъснато си в съдебната зала. Трябва да доказваш, че си прав, че си достатъчно добър и че другите грешат. Само че истината е малко по-различна. Хората, които имат най-голяма нужда да доказват стойността си, всъщност най-много не вярват в нея. Защото здравото его не крещи, не се състезава, не се сравнява, не влиза във всяка битка. Здравото его може да каже: да, сгреших. И това не е слабост, това е вътрешна сигурност. Егото не е враг, егото е част от нас. Но ако не го опознаеш достатъчно добре, то започва да взема решенията вместо теб. В отношенията, в работата, в любовта, дори в начина, по който виждаш себе си. А това често води до самота, конфликти с другите и постоянното усещане, че никой не те разбира. Истинската сила не е в това да доказваш, че си прав. Истинската сила е да нямаш нужда да го доказваш.